вчерашния ден предизвика много напрежение. Трагедия в бургаското село Прилеп. Дете загина, премазано от камион, а шофьорът беше убит при улична саморазправа. 7 от роднините вече са задържани. Как обаче се стигна до инцидента? Има ли все още напрежение в село Прилеп? Ще ни кажат нашите репортери. Елеонора Дъбова е в Прилеп, а Лора Стаматис в Бургас. Първо към Лора Стаматис и до момента ходовете на прокуратурата. Лора, здравей! Здравей, Злати! Както вече стана ясно, 6-годишното дете е загинало, след като внезапно изкача на пътя, а оттам минава товарен камион. Шофьора не успява да спре и го преказва на място. Спира около 20 метра по-нататък, но през това време роднини на детето, които са празнували в близка къща, изкачат, заобикалят го и се саморазправят с него. Снощи, докато бяхме в селото, видимо напрежение нямаше. Успяхме да разговаряме с войната на прегазаното дете. Предлагам ви да видите сега. На 28 имахме курбан. Додаха ни гости от Визенко. Той беше моя брат. Детето, дето го блъснаха, е на моя брат. Мой племенник. Ами, че ти там с майка си тъскаща? О, сам ли излезе? Е, това не знам вече. Аз бях вътре. Като излязах, вече бебето беше блъснато. И нищо не съм чула. Додаха полицаи. И след почнахме, това какво стана? Ами почнахме да викаме, да крещим в паниката. Нищо не знаем. После додаха полицаи и линейки. Мен ме изкараха долу. Преди малко се прибрах. Паниката някой е нападнал шофьора. Това не знам. Не мога да коментирам. Брат ми къде е в момента? Брат ми? Да. Той го е задържан. Задържан, защото му убиха лафито. Имаше момиче и момченце. Ама момченце. Живота му спря. Сега повече подробности за двата инцидента ще научим първо от окръжния прокурор Георги Чинев. Прокурор Чинев, установено ли е как се стигна до двата инцидента? Свидетели разказват, че шофьорът е бил намушкан в камбината, така ли? Първо, добро утро на вас и на зрителите на BTV. Да, действително, към този момент до голяма степен е изяснен механизма на осъществяване на деянието. След пътно-транспортното произшествие шофьора е бил нападнат в кабината, като към настоящия момент установихме в резултат на извършения оглед една прорезна рана в областта на прасеца на единия му крак. Предстои, надявам се, още днес да бъде изготвено заключението на съдебно-медицинската експертиза, което ще ни даде яснота за причините за смъртта, но най-вероятно, разбира се, тук правя догадка, подчертавам, това е кръвозагуба вследствие нанесения удар, както споменах, с нож в областта на прасеца. Шофьорът не се опитал да избяга, спряла веднага след като е прегазил детето, така ли? Да, действително е така. Нямало е осъществен опит на водача на товарния автомобил да избяга. Както самата и вие споменахте, той е бил нападнат в кабината от роднини на прегазеното дете. Задържани са, доколкото разбрахме, бащата на детето, дядото, кой друг? И чичото. Вчера бяха задържани 7 лица, 4 от които бяха разпитани в процесуалното качество на свидетели и в последствие освободени, защото се установи, че нямат съпричастност към авторството на деянието. По-настоящем в ареста са 3 лица, за които имаме доказателства. Разбира се, към настоящия момент тяхният обем не е достатъчен, за да ги конкретизираме като автори на деянието, но надявам се още в рамките на днешния ден и след заключението на съответните експертизи да имаме яснота по отношение конкретното авторство, т.е. авторството на конкретно лице, след което, разбира се, ще постановим задържане до 72 часа и ще внесем искане за вземане мярка за неотклонение и задържане под стража. Говоря за лицето съпричастно към извършване на деянието, т.е. по отношение на което по несъмнен начин бъде установено авторството, лицето или лицата, подчертавам. Да, само уточняваме, че става въпрос за бащата, дядото и вуйчето на прегазаното дете. Един от тези тримата е авторът на деянието, така ли? Отново бих искал да кажа, че не бих могъл да се ангажирам кой именно е автора или авторите, но да, лица от този кръг
действително са съпричастни и авторството на конкретно от тях лице се установява по-настоящем и вярвам, че това ще бъде сторено още в рамките на днешния ден. Благодаря ви, прокурор Чинев. Сега още подробности ще потърсим от директора на полицията, старши комисар Емил Павлов. Добро утро, казваме и на вас. През цялата нощ продължи полицейска операция. Имаше екипи на полицията и жандармерията в съседните села, за да не допускат ескалиране на напрежението. Стигна ли се до такова? Овладяхте ли ситуацията? Има ли и други задържани, освен тези тримата с нощи? Към момента няма никакво напрежение не само на територията на село Прилеп, ами на територията на цялата община. Въпреки това, засиленото полицейско присъствие ще продължи в района с оглед недопускане на такова. Към вчерашна дата имаше задържани 7 лица, 4 от тях са разпитани като свидетели, 3 остават да бъдат задържани, тъй като към момента има доказателства за това, че тези 3 лица задържани имат съпричастност към смъртта на водача на тежкотоварния автомобил. Както разбрахме от прокурор Чинев, това са близки родини на прегазаното дете. Установено ли кой от тях е извършителя? Както казах, и трите лица имат съпричастност към смъртта на лицето. Кой е точният извършител, ще стане ясно след приключване на назначените експертизи. Издирват ли се други хора? Колегите продължават да работят с оглед установяване на други свидетели по случая, но лицата, които са причинили смъртта на водача на тежкотоварния автомобил, към момента са задържани. Комисар Павлов, тези хора не са от селото, не са местни. Установено ли е как и защо са се събрали и то в изоставена ветеринарна клиника? Лицата са празнували семейен празник. Детето внезапно излиза на пътното пътно, и което е вероятната причина и за пътно-транспортното произшествие. Точните причини за самото происшествие ще станат ясни след приключване на автотехническата експертиза. Още нещо искам да ви питам. Накрая селото е последно преди Ришкия проход и оттам минава изключително натоварено движение. Кметът на селото каза, че искал ограничаване на скоростта на камионите през самото населено място. Вие запознати ли сте с това и може ли да стане? Има засилено полицейско присъствие не само към момента, във всички участъци, в които има движение на тежкотоварни автомобили, с оглед недопускане на такива произшествия. Произшествието от снощи не е вследствие на висока скорост. Така или иначе, контрола на пътна полиция по трафика ще продължи. Само да ви питам още едно уточнение. В кабината на шофьора е имал спътник. А уточнено ли е неговата съпричастност? Какво казва той? След възникването на пътно-транспортното произшествие и нападението на шофьора на тежкотоварния автомобил, втория шофьор напуска камиона с оглед спрямо него да не бъдат предприети действия от страна на роднини на детето. След това какво се случва? След като идват нашите екипи на място, той се връща и оказва съдействие на полицейските органи. Какво е видял, какво разказва? По време на движението той си е почивал на седалката до шофьора. След възникването на инцидента вижда как няколко лица нападат шофьора, изплашва се и напуска камиона. Добре, благодаря ви за тази информация и на вас, комисар Павлов. Както разбрахте, засиленото полицейско присъствие в района, в селата около Прилеп остава. Няма напрежение към момента. От 7 души, 3 са задържани и 3 са близки роднини на прегазаното дете. Лора, благодаря ти. Не, така изглеждаха нещата вчера. Ти споменай за Ришкия проход. Той беше затворен за часове, което създаваше главоболия и за преминаващите оттам. Отделно от всичко в селото се усещаше сериозно напрежение. Леонора Дъбова сега е в село Прилеп, за да видим каква е актуалната установка там. Ели, здравей!
Здравейте, намираме се на мястото, където вчера малко след 15 часа е станал инцидента. Не се усеща напрежение в селото. Това, което виждаме обаче е, че пътят е натоварен и често тук минават товарни автомобили. При нас е кметът на село Прилеп, Чани Стойчев. Здравейте, каква е информацията, с която разполагате до момента за инцидента? Здравейте, добро утро на вас и на жителите и на зрителите на BTV. В селото няма напрежение, както виждате, но виждате, че трафика е доста интензивен. Главно товарни автомобили преминават през населеното място. Това е денонощно. Знаете, преди месец, 19 юли, имахме организиран протест във връзка с състоянието на пътя, интензивния трафик, на който алармирахме, че това, което стана с нощи, ще се случи. Че ще има смъртни случаи. Ключов момент вчера беше ПТП-то с детето, нелепия инцидент, в който отговорност би трябвало да се потърси на родителите, как са допуснали това дете в малко да се излезе на този натоварен участък. Вие как разбрахте за инцидента? Ами, жител от селото ми сигнализира, че има, нали, такава ситуация. Когато дойдох на мястото, бяха пристигнали вече медицинска помощ, полицията беше на място. Какво се знае за хората, които са потърсили саморазправа от шофьора? Те местни ли са? Каква е информацията, която имате? Колкото знам, не са местни. Били са тук на гости, при свои роднини. Празнували са някакъв празник. Пак виждате, нали, състоянието на трафика какво е. Нелеп инцидент. Надяваме се полицията, прокуратурата да се свършат работата и виновните за след това ПТП с детето да се понесат наказанията. Споделихте, че често тук се случват пътни инциденти. Какво трябва да се предприеме според вас, за да не се повтаря случилото се от вчера? Да, както и вчера по време на разследването се случи друг инцидент. За радост се случи извън населеното място, защото виждате какво се случва. Тук предлагаме на входа на селото, на този прав участък, виждате с каква скорост навлизат и товарните автомобили, които търсят компенсация на загубеното време през лошия участък, който е от Карнобат до тук. Използват всяка една отсечка, за да компенсират времето, което са загубили. Предлагаме да има легнал полицай на входа на селото с пешеходна пътека и контрол на скоростта. Споменахте за друг инцидент, който се случил вчера по време на разследването на тази трагедия. Какво точно имате предвид? Посока Карнобат Чумен се получи сигнал за друго ПТП. Не съм сигурен, но мисля, че с моторист беше инцидента. Но не знам каква е развръзката от там. Това тук е ежедневие, тези инциденти. За щастен случай, за съжаление, с смъртни случаи. Да ви върна към инцидента вчера. Детето само ли е било? Имате ли такава информация? Някой наглеждало ли го е, докато е пресичало? Само ли е изкочило внезапно на пътя? Нямам такава информация. След завършване на процесуално следствените действия ще излязат с информация през центъра. Има свидетели, има задържани. Надяваме се виновните да си понесат наказанията. Имаше ли коментар от страна на родителите? Ами, не съм запознат. А свидетелите какво разказват? Хората в селото как приемат трагедията? Ами, хората в селото как да я приемат? Смъртен случай. Това е... не е добре. Нито за селото, нито за общината. Никой не е доволен от това. Хората са напрегнати от този трафик. Виждате, въпрос на време беше да се случи. Благодаря ви. След инцидента на място и в околните села има засилено полицейско присъствие. Тук в селото също непрекъснато обикалят полицейски екипи. А както виждате, движението продължава да бъде натоварено и е въпрос на време да се случи за нещастие още такива инциденти.
Елеонора, благодаря ти. Действително изумително. 7:20 видяхме колко много тирове, камиони и леки автомобили минават през един много тесен участък и действително всяка една катастрофа просто е на косъм да се случи. Ще има ли взети мерки по тази линия? Ще бъде ли установено в кого е вината? Дали в шофьора, дали той е карал с превишена скорост или просто е нямал какво да направи, ако детето е изскочило на пътя, защото поне първоначално вчера, когато беше извършен оглед, се говореше, че спирачен път няма, което означава, че действията са се развили мълния и буквално за части от секундата. И как държавата ще отговори на хората, които вземат правосъдието в свои ръце